Добър вечер, господин Калфин. Веднага ви препращам топката. Какво стана? Защото изваждането на политически теми от България в Европарламента май за пръв път се случва или поне на този етап е така? Не, тук няма... Първо не е за първ път и второ Европарламент е много чувствителен към подобни въпроси. За България вече имаше преди две години едно обсъждане в пленарна зала за използването прекомерното на разузнавателни средства и за подслушването. За други страни има също подобни дебати, така че тази институция е чувствителна към това, което се случва, това безобразие, което очевидно, че се е случвало в България. Днес всички парламентарни групи, с изключение на две, това е парламентарната група на ГЕРБ и на английските консерватори, са поискали в комисията да бъде извикана министърката на вътрешните работи, за да даде разяснение по скандала. Колегите от Народната партия и английските консерватори са използвали процедурни възможности. След малко така, ще чуем Андрей Ковачев за това. Да отложат вземането на това решение и да се иска препотвърждаване на решението на координаторите от комисия. Комисията ще заседава на 7. Аз очаквам да бъде препотвърдено, просто всички усилия на ГЕРБ са очевидно, че това скандал да се потуши, да се замаже и да се прехвърли след изборите. И само толкова ли е според вас проблемът? Защото проблемът с... Не, проблемът е огромен. Дали обхваща само този период? Нали разбирате, че ако върнем лента назад и не само... Добре, да останем в България, няма светци по тази тема. Не, аз съм абсолютно съгласен с това нещо, но това не е извинение, когато намерим някой скандална практика в България и тя трябва свързана с определено правителство, ние да кажем, ама той преди това е било така и това да остане без да се промени. Очевидно е, че по този начин се е действало и преди това. Очевидно е обаче, че при ГЕРБ използването на специални разузнавателни средства нарасна изключително много. Доколкото ми е известно, освен това, тези автомобили, с които са подслушвали кой ли не, са купени с европейски пари, дадени за Шенген, от правителството на ГЕРБ. Добре, благодаря ви. Пряко от Брюксел Ивайло Калфин.